Здравейте, аз се казвам Никола от Social Media Marketing Pro и в този видеоклип ще ви покажа как може да разберете кои Facebook страници са харесали вашата Facebook страница. Ако не знаете, останете до края на този видеоклип. Трябва да отидете на вашата Facebook страница, горе на Settings или настройки при вас. След това отивате на тези, които са харесали вашата Facebook страница. В падащото меню избирате страници и това са страниците, които са харесали вашата Facebook страница. Ако имате някакви въпроси, ако мога по някакъв начин да помогна с вашата Facebook страница, с удоволствие бих ви помогнал, напишете ги в коментарите и не забравяйте да се абонирате за този YouTube канал. Ако ни гледате във Facebook, харесайте Facebook страницата, за да не изпускате нищо от нея. И разбира се, не забравяйте да посетите нашия уебсайт, който се намира в описанието на този видеоклип. До следващия път!